Значи запалихме свещ, сложихме във вода и после с щипките фанахме едно яйце и го сложихме върху огъня. И тогава го потопихме във водата. И не казвай какво ще се случи, докато не изгорим яйцето наново. Не изгорим яйцето наново. И сега ще видите какво ще стане. Какво очаквате да стане? Какво очаквате да стане? Като влезе във водата? Какво очаквате да стане, когато влезе във водата? Чакай, че след тук стане цялото восък, да капаше върху него, но не знам дали ще стане нещо. Махни си пръщето, там капе восък, мами, който горещ. Сине. Синенице златно. Значи хубаво трябва да се изгори от всичките страни. Да няма белези от щипката, защото иначе няма да се вижда много хубаво. Нещо яйце малко се изцепа с восък. Махни си пръщето там, да не се сгориш. Там капна да споръжба. Ще ме сгори, ще ме сгаси. Много духа. Изгаси я. И без това ще стане. Искам хубаво навсякъде да има. Не духаш толкова много. Сега. Готови ли сме, Дани? Да. Отдавна ще да е станало, ако не духаше толкова много. Защото пламъка ни отива навсякъде. Амо вече слагай във Така, пак е сгасна, нищо. Сега. Да видим. Значи, какво очакваме да стане? Когато потопим във водата. Сребърна стана. Уай! Дани, трябва да се поместиш, маменко, защото му правиш сянка, не се вижда хубаво среброто. Ето сега се вижда среброто. Стана сребърно. Как стана това? Ето сребърно яйцето. А сега като го извадим, какъв цвят ще бъде? Какъв цвет мислят нашите зрители, че ще бъде яйцето? Какъв цвят мислите? Ще бъде черно. чисто черно. Значи, просто рефлектира така, мами, светлината. Става сребърно вътре. А отвънка си е чисто черно.